видиш шейната. Ето това е Марсела. Сега ще видите лицата и ще малко ще видите как пада. Я, Аксел, я се слиза малко. И Аксел, не тръгни още вчера. Виждаш ли ги? За малко. Нас се стига, мама. Черга, виж колко близко съм го направя. Ето Янка. Ето на черкото, пише до сега ще ви покажа. Ето на черкото къщата. Ето Янка. Така. Ето всички идат отгоре. И умрехме. Черко, не дай прави така. Много смо, не е възпитано така, разбираш ли? Черкото с много ще падне, разбирате ли? И така, не мога да спра Черко! Аз спрях. Черко, айде ли още един път да се спуснем, искаш ли? Един път да се спуснем. Янкина! Марсело! Марселита! Марсело говори, няма може да ми обърне внимание. Така, дай да се кача тук, че ме става, че ако падна. Какво ще правя после? Вижте, какво чупих. Така. Студено ми на ръцете, бе. Така. Чупи го. Бокуци, мръднете нагоре! Виж, хората ме слушат и се качат нагоре. Виждате ли е това? Чупува се. Искам много по-големи, бе, хора. Не! Ето, пак. Няма хора! Няма. Виждате ли, Ангелчо? Виждате го така. Ангел, сината ти се обърнал. Ето на Ангел шейната. Това не креси момченцето, разбирате ли? Аз днес го получавам. Ангелчо! Ангеле! Така, вижте Ангел сега къде се спуска. Дави, Ангеле! Ти си! Момчето не ще нещо да тръгне. Ето е Черко, виж къде са качила удата. Колко малко. Слиза. Черко, ще ми чупаш яйцата. Нали си тръгнала? Така. Ето ги и Марсела, Кознева и Клара кравата. Маме, колко много деца идват хора. Ангелчо. Знаеш колко близко съм го направила, Анькене? Клара, искам да се спуснем един път с Марсела! Това наистина беше. Това ти е в интернет! И знаеш колко близко съм го направил? Черко, виж Марсел! Яйцата ми къде са? Колко гледаш Марсел? Я искам сега да се Марсел се спуснем. Ами айде, да се отидем до нас. Ама искам с Марсел се Ама да идем до нас, да бъдем.
Добре. Айде, Църко. Хайдете. Марсело, не носи! Чакай, ма. Виж, моята ще направи пласа. Айде, де, Марсело! Айде, запанай. Така. Шадим на друго място. Шадим! Марсел, обичаш ли? Да! Аз не това без ама ти преш красиво. Да, и знаеш ти като правиш така и направо като се много близко и го направи, защо си свеш? Защо го гледаш? Ето е Клара Козела. Дай ми. Ето го на Янка кучето, ето го Тошко. Така че, Марсело! Падай ти сама на Янка. Марселке! Това за Алекс Емил. Ачо! Марсел ти празна много просто и каза, че много те обича. По тебе, Аксел, няма ли горе в педраска? И тя почва да клипаш от клипа само гори. Опа. Але! Магалчета! Не си така осме. Тук осме. Черко, горе, взели си това? И за кой ти нагоре? Сега се върнеш ще го качи. Хайде ми. Каквато се стана, същата сна. С какъвто се стана, ще ги слушам. Мисля тогава. Какъвто се стана, същата стана. Не така. Дай да не се снимам къщата, разбирате ли? За Ралица, значи за Ралица, за Силва и за Алерсия. Поган. Тя мене мога. Бе, присъжда съм и тази такива. Погана. Еми аз дали съм ти го правил, бе, Ангеле? Да, пата не заболява. Минашка боли. Знам, затова ти го правя. Нали като ме е чупен носа? Я, я разбиска. Клара ми яйцата, айде сега фага и да ги занеса. Ами, черкото, я ги стои тук, няма ги ставаш, нито това ще ги занеса. Съжалявам много.